Вече повече от 25 години ТЕНС апаратът е навлязъл в акушерството като изключително успешно немедикаментозно средство за обезболяване при раждане. Напълно безопасен за вас и вашето бебе. Препоръчан от акушерките по цял свят като част от плана за раждане, апаратът ви позволява да изпитате мобилно, немедикаментозно раждане с личен контрол върху облегчаване на болката. ТЕНС може да бъде използван съвместно с останалите форми за обезболяване, въпреки че, както предполагате, не може да бъде приложен при водно раждане. Абревиатурата означава транскутанна електрическа стимулация на нервите. Под транскутанно разбирайте чрез кожата. Ние чувстваме болката, когато сигнали от проблемната зона достигнат до централната ни нервна система. ТЕНС обезболява по два начина. Чрез активиране на интерневрони, които потискат сигналите за болка и като стимулира организма да изработва собствени опиоидни пептиди, наречени ендорфини. Те действат като невротрансмитери, потискат усещането за болка и повишават прага на поносимост. Вашият ТЕНС апарат ви дава пълен контрол върху силващата се болка, позволявайки ви успешно да се справите с нея през различните етапи на раждането.